Здравейте на всички, добре дошли отново в каналът ми. Сега ще покажа някои неща, които си купих вчера от едно месе, така нареченото изложение. Бях до Улм, имаше малко, бих казал, изложение за тераристи, но успях да си купя много готини неща и след това ще преподредиме малко терариума, защото трябва да има малко преустройство. Сега да покажем какво успях да си купя. Първо, това са новите цветя, които ще засадиме в терариума. Тези двете са много мънички, още ще ги оставим първо тук да пораснат. Ето това растенице, което го гледах в един сайт, само че цената не ми хареса. Това е много готино също. Това е някакъв вид отново ефектюте. Ето го тук и моят, който порасна. Тук правим един опит за да изкараме нов корен. Това са нещата, които закупих като цветя. Също на цена от 5 евро цяла чанта с горски мъх. И за цена от 25 евро, не знам си какво количество жив мъх, който ще го сложим на пода на нашия терариум. Също така, тук се задават и едно нанотерариумче с малко дръвчета, които ще сложим на пода. Едно растение, то вече се вътре. Една пластмасова кутийка, която ще използваме отново за малък терариум. И съответно животинките. Успяхме да закупиме панда алсен, така наречените боден полицай или изопоц. Шпрингтейли, отново за нашата почва. И една огромна кутия отново с, може да ги видите тук колко са. Надявам се да са още живи. И най-готината ни покупка е ето в тази стъкленица, но на по-късен етап ще разберем какво има там. Готовият терариум изглежда в... Не съм качвал видеа, понеже бях малко възпрепятстван. Това е кутията, в която ще извадим нашата змия, докато преустроим терариума. И да започнем. Тук вече приготвяме едната кутийка с отвори за вентилация, в която ще сложим една част от тези изоподи. Ето вече сме ги сложили в нашата кутийка и сега им мятаме две парченца ябълка да си гризат. И сега ще повторим същата процедура с тези и шпрингтелите. Направо ще ги пуснем в новия терариум, който вече е почистен от всички укрития и клонки. И изглежда ето така. Вече сме изчистили почти всичко. Две растения сега тях ще ги махнем и започваме да обзавеждаме наново. Вече обзаведохме и терариума за най-малкият ни обитател и той изглежда по този начин. Малко кокосов субстрат с почва, едно дънерче, под което да се крие, едно растение за цвят. Това е всичко необходимо. Също така да вметна, че имахме малко проблеми с вентилацията на нашия терариум. Беше крайно недостатъчна, но е решен. Сега изрязахме тук един технологичен отвор
И сега ще бъде покрит с мрежа и рамка. Вече сме готови с нашите цветя под пода. Терариумът прилит. Това е едно старо растение. Това да купихме вчера от месето. Този голям фетют е. И това растение, което има много готин цвят, лилав. Сега ще разположим и нашите укрития. Добре познатото ни студено укритие. Тук в ъгъла. Имитация на камъче. Добре познатото. Нашият приятел обича да почива тук. Така че си го слагаме на познатото място. Идварете на новото топло укритие, което е ръчна изработка. Едно семейство и изработват сами. Може и ценичка има още тук на хамея. Така. Разположим нашето топло укритие. И сега правиме проба дали дюзите че дюзите, когато пръскат, то започва да се пълни с вода. Именно точно това е целта на тавана на укритието, че когато ние задействаме нашата система за дъжд, тук отгоре се събира вода. И така можем да поддържаме по-дълго време нашия терариум с по-висока влажност. Сега отново настройка на дюзите. Едната дюзичка, първата дюзичка ще пръска ето тук, за да може и трите цветенца да получават достатъчно вода. Втората ми дюза пръска тук, тя ще се дели водата и ще изтригне. Ще я тъпнем малко ето, за да може да обхване. Камъка, растението на стената и лилавото растение. Дюза номер 2. И тук, понеже много бързо изсъхва, номер 3 ще я насочим ето тук да пада водата и номер 4 ще пръска ето така. Или номер 4 ще пръска ето така. Номер 3 я завъртаме малко тук. И вече сме обхванали оптимална площ от нашия терариум с системата за дъжд. Ето. Виждате как успешно водата пада и в укритието. Тук басейнчето, което ще изчистиме. И сега още едно укритие. Пропуснах малка промяна. Това растение от тук го местиме тук, за да може дървената коричка да я разположим ето така, да служи като един мост между топлото и между топлата и студената част на терариума. И така го разполагаме. Това дънерче, да може нашият приятел да си движи между двете части необезпокояван, да се чувства по-сигурен и като
пораснат малко цветята, понеже до сега не съм го виждал да се къпе в басейнчето, предполагам, защото е незащитено и се чувства незащитен. Но сега ще видим. Сега го сложихме тук малко по-близо до това растение. И горе-долу е така ще изглежда нашия терариум в близко бъдеще. Дюзичката, сондата за измерване на температурата. Ами, в по-късен етап и там може да сложим едно растение. Тук още едно-две малки и после почваме да запълваме по стената с висящи, само да видим дали ще оцелят в начален стадий нашите растения. От главната саксийка освободихме 4 коренчета, които ги засадихме в една по-малка кутийка. И да се надяваме да се захванат и да тръгнат да растат. Нещо друго. Сега започваме с най-интересната част – клоните. Преди забравих да добавя, че преди клоните ще сложиме, вече е сложен нашият горски мъх, жив мъх. Така ми го продадоха на изложението. Ето виждате, че навсякъде вече имаме зеленина. Целият пот е покрит с мъх, който би трябвало да задържи нашата влажност сравнително на по-високо ниво. И вече имаме 1, 2, 3, 4 растения на пода, 5, 6 общо растения. Пуснахме и малко изоподи, само че в момента не можем вече да ги намерим. Те си намериха укритие, крият се някъде. Пуснахме част тук и тук и... ето един. Той е един, който се разхожда доста смело. Тук отгоре на камък пуснахме също известна част, да видим на къде ще се установят. И си шетат. И сега вече можем да започнем с клоните. Имаме мъх. Целият терариум е покрит с зеленина на пода, което е супер. Цветята са покрити. Саксийките отдолу са напълно покрити с мъх. И вече можем да сложим нашите клонки. И той изглежда по този начин. И вече имаме една по-подходяща температура, 25 градуса студена част, малко над 70% влажност. Дигиталният показва и той не знае какво показва. Много ниска влажност, пък долу всичко е вир вода. И време е да пускаме нашият приятел да изучава новият си терариум. Само секунда. Ето. Тук. И там имаш укритие.
от цвета и сега се чуди какво е това. И ето така изглежда нашия терариум в готов вид. Повече зеленина, по-малко клони, повече укрития, повече растения. Аз лично съм удовлетворен от резултата. Надявам се на животинката също новата концепция да й допадне, да се чувства по-защитена, по-спокойна в терариума. Ако ви е харесало съдържанието, ударете по един палец нагоре. Като цяло най-важното нещо беше отворът, на който вече сме монтирали и вентилаторче, който ще се включва с таймер. Ще отнеме малко време това нещо да се нагласи, през колко време, за колко дълго време да се включва. Това ще го изясниме с течение на времето, но като цяло това е. Ако ви харесва съдържанието, което качвам, може да се абонирате за каналът ми. Нищо не ви коства, но на мен ще ми помогне доста и лека вечер.